Здравейте, дами и господа! Днес ще кажа свой приятел. Може би не съм снимал на Brawl Stars. Знам го. Не, не казвайте. Що не се снимал на Brawl Stars? И да, аз мен сега е мой приятел. Знаете ли, що съм на толкова малко купи? Защото скоро е по-начинах, нали, Деско? Сега Деско. Ще ми предложи покана. Чакай да свириш. И наскоро ми се падна Роки. Пък той загуби, много смешен, нали, без кай. Съкнах плай. Деска, не викай в клипът, че се махна. Брустер! Чакай, че още не ми е зарядил. Аз ще взема от тези. Ти как играеш? Во. Без да го мърбиш. Аз го мърбам. Брат, има робот, но мала. Това е такъв мод. Брат, бегай! Че тук е Поко има, Поко. Поко е почти тук. Много сигурно. Чакай, че имаме много ми бъги. Нали хора, кажете му, че много ми бъги. Да, наистина. И на мен от тях ми бъги. Ужасно. То май в стаята най-много. Да не е това. Бързо. А, вече не ми бъги. То се оприма е. Що се оприма е? О, брат, виж! Помогни ме този да го убим! Помогни ме да го убим! Чакай, че много ми бъги! А, нагоре! Ами аз сам ще го убия. Без помощ. Роки! Роки срещу Роки. А, губи. Бай, Гениов! Опремос! На трето ми е. На четвърто. Тъй път поне и главата не падна. Падна. По мен не падна. Деска, чакай да ми дадете я. Ой, аз ги имах. Китмо, митмо. Вегетелянец. А, да. Примо. Аз съм големия Примо. Била панч. Така че, нещо мога да завия, но се убия. Рад съм бочката едва. Ба, помагай! Защо? Роги, давай, бе. Давай, Как бяга? Оооо, бигу! Значи я приму я постоянно тут. Просто твой приму е по апгрейд, но той явно човека сега му се е паднал. Ама на мен не се паднал, не е. Вчера, ма ти си го апгрейдал, нали? Да. Пърък на човека му се е паднал днеска. И на мен не сме се паднал. Да бе, вчера, да бе. Да. Не, и то сме се паднал. Роки? Да, Роки. На таблета? Не, тук. Дай да го бе. Еми, нали трябва да се видим. Да, сме с двама. И робота играй, брат. Робот. Аз съм рех, що бях на малко. Ай, брат! Сега се бъдем под нея в това място. Да, чики-ку. На ти пет. Ай, на бас, че го имам. Абе, не, Бубе. Ти каза, че имаш Роки. Казах, не. Не. Ей, го, Роки. Ти въобще го нямаш. Казах, нямам го, Роки. Ти каза, че имаш Роки.
Чакай соя някой думка. Да не манираш. Воро. Е, твоя, на кой ли е воя? На Петя. И тос. А, не, моя, чакай, не още. Моя е на трети. Моя е на първо, защото точно му не е го включ. Ти ста заде деска справа мене. Аз съм на 200 и няколко. И пък аз съм на 300 и няколко. Ей, я не... Оооо, бига шеля. Ей! Ей! Аз гол! Бих първия бул, но бул е много бърз, това е гадно. Ай да умираш бул там. Ела. Чакай, че тук много хора има, бе. Еми, съм сам, аз кога направя? Четим и са. Аз ели на минус. Чакай, диско, чакай, не цъкай гради. Моята по-силната. Диско, я пак служа шелито. Шелито, я пак я служа. Дима. Ето, диско, бе. Чакай се малко, да ти покажа. Виж, аз имам въпрос. Да! Въпрос. Watch out, here I come. Не мой да цели. Ну там такой миленький. Почему она такого? Такой подбор на Brawl Stars. Най-добре на Майнкрафт и на Брошка. Шушана е латка е. Рез... Франк! О, трябва да имам нещо на Франк, точно Франк, брат. Трябва да бим някак си, брат. О, има! Французина! Французина е, а много силина е. Да, Франксина е най-силина. Не, минус 4, че? Минус 3. Ты гад. Сменский, да? 2-мата роботи, деска! 2-мата роботи на путешествие. Да, да не бим 2-мата роботи. Да, съм по-гледна. Брат, защото му е по-голям робот. Да, съм по-малкият брат. Нали? Да. Гидка се яя, доса хвърля огъни. Пред по-големият брат много силно така. Много е силен, според мен. Извинявай, брат. Так ти нещо ми правиш. Да. Ей, бур! Ей, бур! Ей, робот! Ей, робот! Ей, за не да ти говори. О, не, приму! Бега да ти приму. Чакай да убия то. О, как беше то си? Ти сме ваше брат. Брат, ти там има такова се ткавица змия. Поко, бягай! Поко има! Не. Ти има поко. Плюс поко имат. Чакай,
Чакай, что я бы с пукту могу? О, бегу! А с губих? Давай, давай, давай! Что, питанок любимый? Брат, все придавай! Питайся за любимый! Работает! Работает, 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 если не работает, и гадно. Бегай, я не могу. О, поку. Поку, ты увидишь. Сестрички кина. Работать. Да, мне. Да, масло. Не губи ты. Пум мясу! Брат, прибудь к самому. Дай доиграем с тобой. Сам вот еще играем. Чакай, чего у тебя? Двести пятьдесят. Мы вчера как мы западно реку. Да, они, они старт. Не морали. Эй, мало такого. За чего? Без бубка, вот скажи. Ты знаешь, что работает в этом мире? Пять минут. Говата падла хора, ведя к тригу. Тома, я диску забрали, что я снимал клип. Снимай клип. На диску. О, да. Чакай. Али. Не, мы малышей, мы будем Валта Рубочева. Сказал Сандру, по-моему, к вам и смотрим. Валта? А, на что? Ой. Чего ты матерился сначала твоя? Возьму на бойчики и мешки. Год весел за работу. Ты будешь короче купить мобил. И а пока с обилом пауэра. Стало ли? Да. Что ты мой скин после забитки? Рад, что это не работа. А ты рубишь? Я все беру. Чакай, что тебя стопут гони. Да. Куч казах. Я перевалила. О, не! Мамута! Я на приказе мамута. Бобик, помогай! И двоем чакай, чем он буги. Я только буги. Чакай. А че на малку живет? На малку. Лабра! На отряд мясо. Плюс 4, плюс 4. Ладно, то есть мы плюс 4. Это спустим и станем третий лежит. Где скорее? Смениси работа. А это ты? А в гунямом. Видишь? Майка, детка с гугата на стрелях толк снова. Ноги. А сам на 258 купил. Пока сам на 356. Тот, что? Ну, как ты это включишь? Видишь? Игра на себе превращает, как стигнешь. На, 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 на. Чак до края. Так, и что ты каже на кого купи? Кто только купишь? На колку на 14500. Брат, ты именно 350, как ты именно 300. Я сам упочный. Ты много имаешь для него. Дай, гоу. Рейдж.
мамута бяхме почти най-добри. Да, бяхме на трето място. Големия брат, нали? Аз съм големия брат. Брат, аз пия пия, че такова ще. Не, той моя по-бързо би. Че има за... Защо е, чули? Мамо! Не би си на луна стрешка. Роботът! То се е кръстил про някакъв. Бима, бима... Голям про, аз го смазах. Аз умрях, бе. А нали ще разпомня? Ма нека да гони, само обина от първия път. Брат, бихме, не трябва да убим. Виж как вървят дазана и го бия. Видяй ме. И брат, че е тъс брат. Е, Бу. Бу е слаба, бе. Два пауара сме. Къде отиде? Съмнел. О, не! Пето място. Я съм... съм Бу. Минус нула, ти? Минус нула. Паднал главата. Но в началото, като това за първи път го видяхме. Реди, ади, реди. Ме, чакай. Чакай да ви. Вече роботите са по-слаби. На 500 купица ми са паднете. Искам да видя на 1000 купикоса ми са падна. А ти? Пък на 3000. На 2000 е той. На 3000 коса. На 3000, виж коса ми са падна. Бачи го има. А що по... Пре... Почнам бро старс. На 4000 купи са ми... Виж на 4000 купи, който ми са падна. Ади... Бачи, това му се е паднал вече. Добре, Ади, не почвам вече. Нямам цял ден. И хора, да, тута ви е харесал купец. Бабай!